И здравейте, приятели! Аз съм Пепи и вие сте в моя канал. Добре дошли в легендарната игра Five Nights at Freddy's 1. Продължаваме с четвърта нощ, тъй като миналия епизод не можахме да я минем. Надявам се този път да успеем. Ако не успеем, браво на нас. Слаби сме. Както и да е, натискаме Continue, Night 4 и нека да започваме. В миналия епизод чухте фонга, затова няма да го... Затова направо го мютвам и ще си играя. Няма да хабя толкова батерия в началото, защото знаем, че батерията ни е проблем. И да... Нека да се стягаме. Мютвам го. Тъй, искам само да кажа, че май започвам вече. Искам само да кажа всъщност, че сме в по-трудната част на играта и ще правя отделни поредици за бонус нощите в игрите. Затова what the heck? Yo, brother. Както и да е. Ще правя отделни епизоди след игрите, след като минем игрите. Продължавам след като минем пета нощ, продължавам с FNAF 2 и после след като минем всички FNAF ще има бонус епизоди за бонус нощите. Да. Аз ще си играя. What the heck? То Фокс е лут. Бон! Вече 1 часа. 1 час мина. Фреди се смее. Не е забавно, Фреди. И ето ни хора в 2 часа. Чика няма. До сега тук беше чика. Както и да е. Ето ни в 2 часа. Фредито малко ме притеснява, защото не знам къде е. Фоксото седи там. И до сега нещата гордо не са най-добрите сега. Можеше и по-добре, ама... Здравейте, бомбони. Няма никой тук. Фоксото си е окей. Не мисля, че ще лантапнем неща както останалите, защото останалите наистина бяха лесни. Това мога да кажа. Сега сме на по-трудната част от играта и трябва да наблюдавам Фоксито като... Защото ако не знаете, когато го гледате, той има да помня Фреди. Само камерата на Фокси. Бони, стига си хабил батерия. Бони. Бомбони. Бони. Бони, бомбони. И бум, вече е 3 часа с 50%. Вече сме на половината, с половината проценти. И бум! Хора, ето ни в 4. С 26%. Перфектно. Какво казах? Вече сме с 12%. Благодарение на Фокси. Фокси, знаеш ли колко те мразя? Мразят от дъното на душата ми, братле. Надявам се да го знаеш. Защото е така. Няма как да го лампърнем това. 8%, 4 часа. Няма никакъв шанс. Освен ако сега, тъй като NPC рати, мешавам. Ама това всъщност е добра идея.
Най-много да поглеждам Фоксито. Но той Фоксито се е добре. Сега се е доста добре, бих казал. И сега просто седим. Без да сметкаме без нищо. Поне до 5 часа да оцелеем. Поне. Дали до 5 часа няма да оцелеем. Какво говоря аз? 5 часа. Няма как. Губим го. Губим. Ние го губим. Супер. Губим. Ние губим. Поне ще вайпна малко на песничката. Много яко. Продължаваме. Докато не минем четвърта нощ, няма да се откажа. И ето ни отново. В четвърта нощ. Колко яко. В момента няма да пипна. Няма да изхъба и едно батерийче. Всъщност трябва да гледам Фоксата и че трябва. Фоксата трябва много добре да го наблюдавам. Брат, сигурен съм, че вече толкова време седа на тази четвърта нощ, че почвам да им досаждам на уния. На Фреди, Чика, Бони и така нататък. И затова искат да се отърват по-бързо от мен. Ха-ха, перфектно. И ето ни хора, в 3 часа, Чика на врата, Фокси готов да тича и Фреди на врата. Чакай да погледна. Фреди го няма. Тъмън като казах, че е на врата, се махна. Благодаря ти, Фреди. Ти си добра душа. Не. Връщам се думата, преди малко ме уби. Фоксито се наред. Фредите нема. Чики, пики, Бони. Бони иска бомбони. Фреди няма Фреди. Бони. Махни се, Бони, хабиш по батерия. Ще ти дам бомбони, ако се махнеш. Добре, разбрахме се. Бони е добро момче. Той иска само бомбони. Бони е добро дете. Иска само бомбони. Друго да не иска. Освен смъртта ми. Юпи. Вече е 4 часа. Вай. Ако я минем. Брат, ако я минем, аз поудявам. От втория път. Ама чакай да не говоря много, че кой знае колко ще мога да дойде да ми даде 20%. Фоксито се седи там. Брат, ще да кажа нито следа от Фреди, ама осъзнах, че когато го кажа, сигурно ще се появи. Не съм... фак, аз съм толкова прост. Току-що го казах. Както и да е. Да забравим, нали, Фреди? Здравей, Бони, бомбони.
Bonnie bomboni, Bonnie bomboni, Bonnie bomboni, tu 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 tu. Добре, спирам. Бум. Само да довърша песента. С едно бум. 5 часа е. Вървим доста добре, бих казал. Фреди го няма. Това дали не е дар? Вече почнах да им досаждам и се казаха: о, брат, стига толкова. Стига ти толкова тази нощ, почваш да досаждаш, бегай в следващата нощ, че да те направим насиране там. Трябва да погледна Фоксито, че един рън да удари и съм мъртъв. Бони, бомбони. Уху! Време е за смъртоносната пета нощ. Нека да започваме. Тук ще слушаме Фонгай, естествено. То не е Фонгай, тук май е Фреди. Не знам. Не знам кой говори. Добре, това май беше Golden Freddy по-скоро. Не знам, вие кажете. Аз не разбирам. Трябва да наблюдавам Фоксито, че... Няма никой тук. Всичко е наред. Не се смей. Фреди, не се смей, не е забавно. И Фреди тук що се засмях, защото уби Фокси на Fortnite. Фокси реч, който е готов да ме изяде. Перфектно. Оу, шит. Оу, шит. Супер. Супер. Перфектно. Game over. Поне минахме четвърта нощ. Добре, базикам се, няма да приключвам видеото. Продължаваме напред с пета нощ. Без да искам, щях да цъкна шеста нощ. Пета нощ. Уху! Надявам се да не ме прибият много. Здравейте отново. Фоксито е готов да тича. Но както и да е. Още не съм много сигурен за това, което ви казах. Нали, че ще има отделна поредица за бонус нощите. Давам ви последен шанс. Пишете долу в коментарите, ако искате да си е отделна поредица или да си е... нали, да си го направим с цялата поредица на едно.
Защо времето минава толкова бавно? Добре, да няма. Но защо? Защо времето тече толкова бавно? Бони, ако се махнеш, ще ти дам бомбони. Знам, че ги харесваш. Не се прави. Не се прави на откачен. Чудно ми е, когато Бони е на вратата и Фокси тича, какво става? Дали Фокси се удря, подминава Бони или се бута в него или някакъв един. Май току-що Фреди влезе в стаята му. А пък Бони не иска да се махне. Бони не се... Добре, Фреди, стига се смея. Разбрахме, че ще смешно, че умирам. Но... Хайде, моля. Фокси да умре. Да. Забравих, че си дете, което вече е умряло. Фреди май току-що влезе, защото забравих да отворя вратата. Да, той е бил влязал. Мале, какво ще правим пък сега? Млъкни в Snapchat. Не ме интересува какво пишеш. Да, хора, планирам това да бъде последен опит, нали, за FNAF. Не за FNAF, боже. За пета нощ. В следващия епизод ще я минем. И може би ще опитаме няколко пъти шеста нощ. И след това в следващия вечер ще играем FNAF 2. Да знаете, няма да ви пресвам абсолютно целия и този опит. Както, нали, правя с останалите. Този опит ще запиша само края, ако спечеля, и края, ако умря. Искам само да ме стискате палци. Другото само ще се получи. По-точно аз ще го направя. Мисля, че започвам да им досаждам хора. Не знам вие какво мислите, но аз така мисля. И започвам да мисля, че те ме искат... Да, те ме искат да... Те до сега искаха, ама... Сега вече съм им станал досаден. Просто се представям как Фреди говори. Гайс, айде тази вечер да го направим. Да го смачкаме този отбой. Тази вечер или никога. Да го смачкаме отбой. Просто се го представям. Бони и Чика. What the heck? И Фреди падна от някъде. Перфектно. Направо супер. Благодаря за гледане. Да, искам само да се извиня за телевизора, който беше, нали, във видеото. Просто забравих да го изключа преди да започна да снимам. И това ще бъде от мен, хора. В следващия епизод ще минем пета нощ и ще опитаме шеста нощ. Ако не ни се получи, нали, след това, ако ни се получи, супер. Ако не, отиваме към FNAF 2. И в двата случая, последващия епизод ще бъде FNAF 2. Така че праскайте лайк бутона, абонирайте се и чао!